Здравейте, аз съм как Иванка, сте? Добре ли от сте? село Болярци. Това е сестра ми Зорница и тя е от село Болярци. Днес Ще направим една песен, двете с нея. Ще пеем А, Е, О, У. азбуката. Да. И ще си го качим в YouTube. И искам да има коментари. Повече. Да. Хайде. Към 200. Давай. 1, 2, 3. А, А, О, У, Е, И, Ю, Я. А, О, У, Е, И, Ю, Я. И сега бараша, шабра, шара, кака, мака, бараша, шабра, шаря. Бараша, шабра, шара, кака, мака, бараша, шабра, шаря. Бараша, шабра, шара, кака, мака, бараша, шабра, шаря. Береше, шебре, шере, кеке, меке, береше, шебре, шере. Яй, бириши, шебри, шере, кеке, меке, бириши, шебрю, шурю. Я, ю, бюрушу, шабрю, шурю, кеке, меке, бюрушу, шабрю, шурю. Я, бяреша, шабя, шаря, кяка, мяка, бяреша, шабра, шаря. А, О, У, Е, И, Ю, Я. А, О, У, Е, И, Ю, Я. И сега бараша, шабра, шара, кака, мака, бараша, шабра, шаря. Сега ще изпея име на света Бомбаландия. Ти ще мълчиш, моля ти се. Абе! Моля ти се. Има на света Бомбаландия. Како? Малка чудна страна. Вярваш или не, тук ни е добре. Пее всяко дете. Има на света Бомбаландия, малка чудна страна. Вярваш или не, тук ни е добре, пее всяко дете. Бомбани Бомбаландия, бомбани Бомбаландия. Тук е позволено само за деца, нашата чудна страна. Слушайте сега Бомбаландия, сбъдва всяка мечта. Хайде заедно ни и немаме си в четвърти направим. Първо напишете буква Б, после добавете О и Н. Бон кажете, повторете бомбон, бомбон, бомбони Бомбаландия, бомбони Бомбаландия. Тук е позволено само за деца, нашата чудна страна. Бела и Беста, Марина и аз, каним ви всички, елате с нас. Бомбони Бомбаландия, бомбони Бомбаландия. Тук е позволено само за деца, нашата чудна страна. Бомбони Бомбаландия, бомбони Бомбаландия. Тук е позволено само за деца, нашата чудна страна. Бомбаландия! Това беше от нас двете. Довиждане за днес. Довиждане до утре. Хайде, чака. Лека нощ. Искам да има коментари. Веднага искам да има коментари.